апартамент, двустаен апартамент в Magic Dreams. Вход са двери. Това е входната врата. Малко предверия. Тук е спалнята. Тоалетна. После ще влезем в тоалетната. Влизаме в дневната с кухненски бокс. Значи в момента хората тук живеят, така че няма да обръщате внимание, въпреки че всичко е доста прилично изглежда. Това е дневната. Това е тераса. Сега ще излезем на терасата, да ви покажа само хола, как изглежда. Доста просторен, светъл. И тук гледка към басейна и дори се вижда морето. Значи морето се вижда и от двете стаи, което е много голямо предимство. Кухненски бокс е обзаведен абсолютно всичко. Хладилник, пиралня, микровълнова, електрически котлони. Така. В туалет може да нам зайти? В туалет може да зайти? Так. Заходим. Влизаме в банята. Това е душ кабина с туалетна. Много е чист, приятен апартамент. Така. И спалнята. Спалнята също с вентилатор. Просторна спалня с гардероб. Излизаме на терасата. Терасата е една обща за двата апартамента, за двете стаи. Има са такива като комарници сложени. Ето просторна тераса с масички, столове. Много приятна гледка. Прекрасен е апартамента. Това е гледката от терасата. Виждате, всичко е прекрасно.